Здравей отново! И днес на 1 февруари сме заедно, за да кажем честит рожден ден на тези мои приятели, които са родени днес, с разказ за тяхното основно рожденно камъче, което е черен яспис. Черният яспис, базанит, е дълбоко кадифено-черна разновидност на аморфен кварц. Басанит, лидийски камък, радиоларит са други термини, които се използват за обозначаване на няколко вида черни, подобни на яспи скала, които са плътни, фирно зърнести и с кремъчна структура. Черният яспис е плътен, непрозрачен член на семейството на кварца. С неговата черна и кремъчна структура е една от най-редките форми на яспис. И тъй като е най-рядка, е и най-търсена, респективно там цената ще е специфична. Този камък е свързан с твоята основна чакра и ще те държи здраво стъпил на земята и ще балансира твоето усещане за простор. Това ще увеличи твоята мотивация, ще те направи по-продуктивен в физически, емоционален, умствен и духовен аспект. Ще ти помага да постигаш стабилност в твоя живот. Ще ти вдъхва чувство на емоционална и физическа силост. Ще ти помага да се свържеш с твоите по-високи вибрации, като същевременно ще бъдеш добре приземен. Много почистващ, много поддържащ помощник, който ще премахва нежеланото и ще ти дава това, от което се нуждаеш, за да преодоляваш твоите предизвикателства. Отличен помощник за внасяне на практичност в твоя живот, да си рационален, като разбира се, това няма да направи твоя живот скучен. Ще те насърчава да си жизнен и ще засилва твоята енергия, ако тя е на изчерпване. Ще изтегля от теб негативните енергии и ще ги преработва, като това ще ти донася позитивизъм, щастие. Този камък ще подкрепя твоите усилия в различни видове търсения, независимо дали са физически, емоционални, умствени или духовни. При всички случаи ще бъдеш по-организиран в твоя живот. Основните свойства, които ще имаш чрез черния яспис, са стабилност, мотивация и дисциплина. Разбира се, психичното здраве е основна тема, защото съвременното общество все повече разбира колко е важна тази тема. И тъй като съвременното общество последните столетия прави много широки крачки в икономически и други аспекти, човешкото същество от своя страна пък има нужда да си навакса жизненно важни неща в енергиен план. И точно за това започва да разглежда алтернативни практики на ежедневието, които да са подпомагащи за напредването и стабилизирането на човешката психика. Разбира се, лечебните свойства на черния яспис не се ограничават до духовността. Неговите лечебни свойства могат да имат отражение върху ум, тяло, ще ти подпомага да повишаваш твоя фокус и да подобряваш своя фокус, ако понякога ти е трудно да задържаш фокус и внимание. Ще ти помага да увеличиш твоята производителност. И тъй като хиперактивност, дефицит на внимание и други такива термини обикалят насам натам, ето тук имаш един помощник, който да ти помогне да запазиш твоя фокус. Основната му дейност обаче е да чисти твоите негативни вибрации, респективно негативни мисли. Навсякъде, където има безпокойство, имаш най-точния помощник, който да намалява различни негативни мисли, да облекчава тревоги и по този начин ти да се развиваш по-успешен. Освен, че е мощен пречистващ камък, той е много любящ и окуражаващ помощник, който ще ти помага да се справи с ефектите на тези неща, които си имал като случки в живота си досега. Като ти ще имаш неговата подкрепа, докато не си се отървал и от последната негативна емоция, която би могла да кръжи около теб, независимо дали е ревност, несигурност, болка, страх, омраза, ти ще можеш да разчиташ на помощник, докато не се изчисти всичко. Отличен камък за внасяне на разум, мир, баланс и стабилност, като те прави по-оптимистичен за живота и по-отдаден на това да следваш своето щастие. Винаги се случва човек да е натоварен и да му се струпат много неща и да настъпи някакво объркване, но тук имаш помощник, който ще ти помага да разбираш нещата по всяко време. Ще имаш помощ, за да запазваш спокойствие
и да развиваш дейността си върху твоята аура, за да постигаш положителни, максимални резултати. Когато става дума за толкова здраво заземяващ кристал, минерал, помощник, камък, става дума за това, че той е активен в коренната чакра, където именно е центъра за заземяване и стабилност, за да може тя да е в баланс, защото ако тя не е, може да се чувстваш неспокоен и несигурен. Един такъв дисбаланс там може да ти даде физически симптоми като световъртеж. Всякакви такива проблеми могат да бъдат намалени чрез използването на заземяващи кристали минерали, в случая един много силен такъв черен яспис. И използвайки го, ти ще можеш да облегчаваш стрес и ще бъдеш повече в настоящия момент. Много мощен камък за защита, защото той може да блокира негативната енергия, причинена от чужди емоции, независимо дали са ревност, клюка или някакви недоброжелателни коментари. Разбира се, когато решиш, че някой човек не е за твоята компания, много бързичко ще можеш да го освободиш, ако си стигнал до решението, че е необходимо да направиш такава постъпка. Черният камък е поддържащ и почистващ помощник, който ще премахва нежеланото и ще ти осигурява това, от което се нуждаеш, за да бъдеш по-успешен. Не на последно място, това е един много добър камък, за да можеш да имаш това, което искаш. Разбира се, когато използваш един и друг помощник, можеш да го комбинираш с много и различни кристали и минерали, в зависимост от това, какво искаш да постигнеш. Ако искаш повече да разкриваш колко фин човек си, каква е твоята природа, всъщност колко си мил и добър и състрадателен, ти можеш да използваш този помощник в комбинация с розов кварц, с лунен камък, с различни видове концит, с зелен турмалин, с нефрит, с други ясписи, които са зелени. Ако пък се бориш с различни разочарования, имаш нужда да се почувстваш отново вдъхновен и жив. Можеш да добавиш към този яспис друг яспис, който е далматинския. А ако твоята цел е да запазваш мир и спокойствие, на които да се наслаждаваш, можеш съвсем спокойно да комбинираш този твой помощник с синфлорид, с хризокола, с синтурмалин, синтопас, селестит. Разбира се, много е важно да се направи анализ дали или един кристал и минерал точно в този момент да прибави в твоя живот, защото ще дам пример с селестит и групата, в която е той като кристали, минерали и камъни от групата на стабилизиращите талисмани, в групата на талисманите с стабилизираща енергия. Тази енергия, която искаш да утвърдиш нещата, които са в момента в един или друг аспект. Затова, когато се прави анализ на това с кои помощници да действаш в този момент, е добре да се вземе предвид къде си в твоето пътешествие, какво искаш да ти се случва, какво искаш да не ти се случва. И аз лично съм задавал въпрос на хора: добре бе, хора, защо използвате укрепващи талисманни енергии в този ваш момент, от този ваш живот, при условие, че самите вие осъзнавате, че много неща не са ви наред. Можете да ги отработите по-добре, преди да ги затвърждавате такива, каквито са. Разбира се, това са едни анализи, които човек може би не осъзнава, че трябва да направи. От друга страна, те според мен са много важни. Именно поради тази причина аз много дълго време не използвах кристали и минерали от талисманната група на утвърждаващите талисмани. И чак преди няколко години въведох, макар и не много близо около мен, селестит, ангелит, за да може малко от малко да използвам и техните помощни средства, но разбира се, доста внимателно. Ако пък искаш да поканиш повече изобилие в своите занимания, може да сдвоиш и да добавиш към този твой помощник различни видове хати, аквамарин, слънчев камък, някое друго заземяващо камъче от типа на тигрово желязо или апачи тирс, обсидиан. Също може да използваш рейбъл мулстоун или този лунен камък, който е на дъгата. Имаме достатъчно пирити в България, които също могат да се използват. Също така е серпентин. Много и различни камъчета, които да бъдат
в тандем с този твой помощник. Разбира се, това, че е рожден ден, камъче за 1 февруари, не значи, че някой, който има нужда от него, не може да го използва. Напротив, може да го използва и той още как. Разбира се, всичко е въпрос да се реши. Какво ти трябва, за да можеш да си по-успешен в това пътешествие, което аз го наричам за собствено развитие. Разбира се, но основно за по-малко страдания в този живот и за повече радост и щастие от този живот. Да си по-успешен и по-добър. И днес на 1 февруари имаше разказ за основният рожден ден камък за деня, а именно черен яспис. Отново на здраве на всички, които празнуват днес, и до нови срещи!